Най-напред искам да изкажа искрени съболезнования към близките на загиналия колега. За съжаление, много тежък и крайно нелеп инцидент, при който живота си загуби наш опитен колега на 49 години. Това, което разговаряме с директора, е да му запознае с малко повече подробности, доколкото може, тъй като всички знаем, че има образовано производство. Това, което разбрах, не е повече от това, което вие знаете, а именно, че във вчерашния ден, след като сутринта са имали задачи колегите, които са реализирали успешно, в последствие са имали и планирано обучение, след което колегата взима своето дете, което е на 7 годинки и го завежда в сградата на специализираните полицейски сили. От тук нататък директора ви обясни, детето е било в помещението, в което се привличат колегите и където са техните шкафчета. Вероятно там е било и оръжието и шкафчето не е било заключено. Колегите чуват един изстрел, при което след като отиват, детето с пистолет в ръце, а колегата смъртоносно пострелян на земята. Бащата и детето са били сами в помещението, така ли? Точно така, да. В това помещение са били сами. И майката били ли са там? Тя също е служител на вътрешните работи? Не, не са били там. От тук нататък въпросите са много, а именно за това как и по какъв повод 7-годишно дете се намира в едно от специализираните структурни звена на областната дирекция, как в ръцете му се е оказало огнестрелно оръжие и много други обстоятелства. Това вече е въпрос на изясняване в самото производство. Наказание за този случай. Какви са наказанията, ще понесе някаква отговорност? И оръжието няма ли е предпазите? Това са подробности, които ще бъдат уточнени в рамките на производството. Има оръжия, с които боравят и служителите, които са така доста опитни. Има такива, които просто като производство нямат предпазители, но все пак това са за много опитни служители. Не знам в случая какъв е, но пак казвам, това ще се установи. Така, момент. Във вчерашния ден веднага проведох разговор с директора на областната дирекция, в Пловдив и просто, нали, с разговора, който проведохме, аз поисках от него той да освободи поста като директор. Но от това, което чух днес, а именно малко повече факти и обстоятелства, аз съм на мнение, и то категорично мнение, че постовете трябва да бъдат освободени от началника на отдел охранителна полиция към областна дирекция Пловдив, началника на сектора специализирани тактически действия, а още в днешния ден по образованото дисциплинарно производство съм отстранил от длъжност и началника на специализираните полицейски сили. Други стъпки ще има ли в полицията? Аз мисля, че това са абсолютно всички хора, които са по вертикала, като започнеш от служителя до директора. И въпреки това, мотивът ви да оставите комисар Чергов Къде да го оставим? На поста директор. Значи аз ви казах, аз съм разговарял с него, той ще освободи поста директор на областната дирекция. Министър Стоянов, къде по принцип се съхраняват тези оръжия? Оръжията на всеки един служител, огнестрелни служебни оръжия, би следвало да бъдат или в кобура на служителя, или в каста. Няма друго място, на което те могат да се съхранят. Казахте, че сте поискали други оставки. Тези служители ще подадат ли оставка? Поисках да освободят длъжността. Би следвало да го направят. От кога? Най-вероятно още от днес. Доколкото ми е известно, едно от предложенията вече е готово, именно за началника на отдел охранителна полиция. Кой ще е временен директор? Не мога да ви кажа още, но в рамките на два дни това ще стане, известно. По отношение на детето, както и на неговата майка, която е наш колега в областната дирекция, също много опитен служител, още от вчерашния ден сме осигурили служители от Института по психология, които да разговарят, беседват и да им окажат нужната помощ. Отделно от което служителите от Института по психология ще проведат такива разговори с голяма част от служителите на специализирани тактически действия. Казвате, че оръжието трябва да се държи в кобура. Явно са допуснати пропуски. Какви? И оръжието на загиналия полицай или на някой? Разбира се, че е на загиналия. И къде детето го взима?
Значи, вижте, това са подробности, които аз в момента няма как да ви дам. Това могат да ви го направят само единствено разследващите екипи, както и прокуратурата. Къде е бил поставен пистолета, как е попаднал при него, служебен, личен, в случая служебен става въпрос. Това са всички въпроси, ще бъдат изяснени в рамките на разследването. Какво знаете за тази акция на прокуратурата в Булгартрансгаз? Да, в днешния ден реално колеги от Главна дирекция Национална полиция оказват съдействие, работят по постановление на Европейската прокуратура, с което е възложено да се извършат процесуални действия на различни адреси, със сигурност в София, в Сливен и мисля, че другото беше в Козлодуй. Нямам никакви други подробности. Ако от прокуратурата Европейската преценя, те могат да ги изложат. Както още вчера заявих, аз съм човек, който не бяга от отговорност. Действително това е един тежък инцидент със служител на МВР и може би е момента да изразя и аз съболезнования към близките на служители, към всички негови колеги, както и мен сами в това число. Днес имахме оперативка с всички началници на райони. Споделих така своето мнение с тях. Мога да кажа, че малките компромиси водят до големи проблеми. Съзнавам своята отговорност, която нося като ръководител на областна дирекция на МВР Пловдив. И с оглед на поемането и на морална такава отговорност с министъра, след като го запознах с всички факти и обстоятелства по този инцидент, аз ще подам заявление за преназначаване на друга подходяща длъжност, независимо, че към настоящия момент няма данни, които да водят за някаква лична и персонална отговорност към този инцидент.